Докато всички хайфат лош продуктите, аз реших да посетя един добър стар приятел, а именно The Body Shop. За разлика от конкурентите си, те имат доста малко гурме аромати, но гледам, че имат нови, така че нека ги оценим заедно. Започваме с тази захаросана тиква. The Body Shop по принцип са едни от малкото, които правят добре тиквените аромати, защото според мен те са много специфични и е много лесно да започнат да миришат на повръщано. Лъж. Тук имаме интересни нотки като кайсия, кленов сироп и бадемово мляко, но всичко е много добре смесено, така че хем е леко и кремово и не е прекалено остро. Одобрявам. Продължаваме с Sugar Plum Passion. Това е свеж аромат с нотки на марина и забележете сливово сорбе, както розов бужур и магнолия. Много добре, много свежо. Леко и не много силно като аромат, нито гурме, но за хората, които харесват леки ежедневни аромати е супер. И минаваме към Caramel Cuddle, за който имах най-високи очаквания, но за съжаление не бяха посрещнати. Очаквах топъл, сладък аромат, но за съжаление това оха на гранясало масло. Та единственото, което си струва според мен са тиквените аромати. В момента имат и 20% отстъпка, така че възползвайте се.